Имаше време, когато Ники беше различен, усмихнат, пълен с живот, с мечти, с бъдеще. Беше талантлив футболист, обичан син и грижовен брат. Животът му не беше съвършен, от малък живееше без баща. Но майка му правеше всичко по силите си, за да не усеща липсата. Тя му даде любов, възпита го във вяра, показва му правилния път. Всичко изглеждаше наред, но понякога, дори когато имаш всичко, един грешен избор може да промени всичко. Един път, по който тръгваш, без да осъзнаваш, че те води надолу. Така започна историята на едно изгубено сърце, което трябваше да стигне дъното, за да намери пътя обратно към светлината. Мите, много съм гладен. А как съм изморен? Какво ли приготвя мама за вечер? И аз съм много гладен и изморен. Здрасти, мамо. Здрасти, Ники. Няма ли да се прибирате за вечеря или още тренирате? Не, ще се прибираме. Много сме гладни. Какво се приготвя за вечеря? Приготвила съм нещо много вкусно, което и двамата обичате и ви чакам с нетърпение. Добре, мамо. Хайде, чакаме, момчета. Добре, чао. Чао. Да. И сега ще проверя дали се е прибрал. Не знам. Уповавам само на Бог. Бог да ми дава търпение. Сега ще проверя дали се е прибрал. Ами не знам, правя всичко възможно. Единственото ми спасение е Бог. Уповавам само на Него. Ще се чуем по-късно. Оставям всичко в ръцете на Бог. Добре, чуваме се. Чао! Мамо, прибра ли се? Дай го! Как си? Добре съм, мамо. Ради ли си? Да, много. Брат ти прибра ли се? Не, мамо. Все още не. Ти отиди си довърши домашните. Аз през това време ще приготвя вечеря. Става ли? Добре, мамо. Мите! Да. Вземи го, мамо, това. Да не се наложиш тук. Благодаря. Не съм сама. Знам, че си се сама. Боже, дай ми сили и мъдрост, Боже мой, за да отгледам синовете си, Господи. Боже, покажи на Ники пътя към Тебе, Боже мой. Да се върна отново в Твоето присъствие, Господи. Моля Те, Боже, защото без Тебе не мога да се справя, Господи. Моля Те, Боже мой, моля Те. Мамо, аз съм готов с домашните. Има ли нещо да помогна? Ох, то си много люти. Ами, ако има желание, може да сложиш масата. Добре. Супер.
Аз се сложа тричени. Батко сигурно ще си дойде. Добре. Слушай, мамо. А как е на училище? Супер е! Играем си с децата, учим. А Стефан иде ли на спорт? Да. Много се радвам за него. Имаше проблеми. Между другото, имам изненада. Десерта ще бъде изненада и за двама ви. Слушай, че ни. След това трябва да се обадя и на Леля ти Лейна. Бате, точно на време. О, прибрали се? Остана. Я в кухнята. Да ми помогнеш. Къде ходиш ти, бе? От 3 дена не мога да се свържа с тебе, а? Къде ходиш ти, бе? Говори, къде ходиш? Ники, какво става с тебе? Къде ходиш? Спокойно бе, мамо. С приятели бях. С Сива. Със сила. На училище не ходиш, на църква не ходиш, на тренировки не ходиш. Треньора се обади. От 3 месеца не си плащал тренировката. Давала съм ти пари. Какво направи с парите? Игнорираш приятелите си. На църква не ходиш. Имаш служение. И него си го изоставил. Какво се случва с тебе? Искам да ви дам дом, образование и най-важно да имате Бог в живота си. Какво се случва с тебе? Ники, на тебе говоря! Това съм аз. Твоят си провал. Не е всичко така, както си поискал. Какво съм искала? Да имате Бог в живота си, образование, да ходите на църква, да имате един спокоен живот. Това съм искала, Ники. Какво правиш с живота си, Ники? Какво правиш с живота си? Колко струва микроволновата? Ники, говорите съвсем сериозно. Аз също. Моля те, мамо, не прави това. Не съсипвай живота си. Моля те. Много съм гладен. Яденето изстива. Сега идваме. Сега пред брат ти ще бъде спокоен и ще се държиш прилично. Ясно ли ти? Браво, Мите! Браво, майче! Сложила си масата. Да. Хайде, Ники! Боже, благодарим ти за прехраната, Господи. Дай на всеки от каквото има нужда, Боже мой, според Твоята воля. Слава на Твоето велико име. Амин. Амин. Момчета, какви са ви плановете за след вечери? Ами, не знам. Ей, бате, хайде да разпоцъкаме на PlayStation след хапване. Има сделка. На 10 скинта, който падне. Добре. Добре, момчета, идете да се забавлявате, а аз ще вдигна масата. Ники, внимавай, братки. Гледай тази победа сега. Няма да успеш. Сега ще видим. Няма да успеш. Ще видим. Бягай пред мен. Май ще ми дадеш 10 евро, а? Да не плащаш пред мен после. Аз ли ще плача? Упс. Ето ти този гол. Да. Да. Концентрирай се на играта, бе. Концентрирай се. Ти в играта не можеш да играеш камо и на живост. Не можеш. Ти си шампионка. Да, този. Ето го, сега виждате. Да ти дам ли шанс? Не ми трябва, спокойно. Бягай пред мен. Мите, да се получеш, мамо, цял ден си с дрехите от училище. След малко мамо само да си довършим играта. Добре. Ники, защо си мамо се скачува по тях? Какво ти Ама я става? остави на мира. Ти ми си гледай работата. Ударен ли си? Не съм ударен. Защо се държиш така? Не те разбирам.
Здравей, Деси, удобно е. Как си? Добре съм. Току-що се прибрахме, че трябваше да ходим да пазаруваме и през цялото време мисля за теб по това, което днес ми разказа на работата. Чудех се как си. Има ли някакво развитие? Детето прибра ли се? Прибра се. Преди малко имахме малък спор с него. Какво да ти кажа? На моменти се губи. На моменти виждам сина си. Не знам какво да правя. Чувствам се безсилна. Наистина. Когато детето поеме по път на разруха, една майка остава сама в тишината на болката. Но дори и в най-дълбокия мрак, Бог протяга ръка. А понякога той говори чрез един обикновен човешки разговор. Амин. Айде, лека вечер и дочуване. Дочуване. Чао. Чао. Аре бе, Ники, май ти ставаш пословие. Май да е стъкин са моя. И така си мислиш. Ало. Прави си. Верно? Имаш. Добре, чакаме 2 минути. Мамо! Да, мамо, кажи. Дай ми една чиста тениска. Ще се къпеш ли? Да, ще се къпя. Та майка ти. Всичко иска да знае. Много любопитна жена. Не е така, бе, бат. Тя се притеснява за теб. А между другото, тя е твоята майка. Майка ми. Ето ти тениската. Туалетът ти е в банята. Мерси. Бате, нали ми обеща? Някой друг път. Дължих съм ти. Къде отида, брат ти? Ива. То не беше Ива, то не беше чудо. Добре, мамо. Ти се оправи да лягаш, защото стана много късно. Добре, мамо. Нормален ли си, бе? Оплаши ме. От кое имаш? От нашото. Айде бързо. Откъде имаш пари? Откраднати от на майка ми портфейла. Хайде бе, майче, дигни си телефона. Къде си? Боже, пази го, моля те, пази го, Господи, пази го. Ще откача направо, не знам какво да направя. Къде си, бе, мамо? Къде си, бе, сине? Къде си? Къде си, бе, мамо? Къде си, бе, сине? Къде си? Къде? Мите! Хайде бе, майче! Наспали се? Как си? Добре съм, момче, как си? И аз съм добре. Хайде сядай. Да сядам и да закусваме. А къде е батко? Ами, скоро ще се прибере. Сигурно е с приятели. Не се притеснявай.
Добре, мамо, нека се помолим. Господи, благодаря ти за храната, благодаря ти за батко и мама и ти благодаря за всичко, което имам. Амин. Амин. Кой ли звъни? Къде ходиш ти, бе? Цяла нощ няма. Къде ходиш ти? Къде ходиш? Къде? Къде ходиш? Ще ми намери да занимава с теб. Ли се изтрезнявай. После се разправяме с тебе. Не те дишам. Изчезвай! Не мога да те понасям! Моля те, мамо, не се притеснявай. Всичко ще си даде на мястото. Знам, мамо. Всичко ще се нареди. Не се притеснявай ти. Здрасти, Леви, живе. Здравей. Ники тук ли е? Тук е. След малко ще го събудя. Влизай. Закусни се с нас, Алекс. Аз вече закусих, ама едно кафе може. Добре, с удоволствие. Благодаря. Как си, Алекс? Слава, кога съм добре. Много се радвам. Момчето как върви? Бива. Добре. Ники как? Ники, добре. Надявам се да поговорите с него. Той има нужда от вас. Сега ще го събудя. Добре. Ники! Ники! Какво искаш? Алекс е дошъл. Остави ме на мир. Моля тебе, мамо, остани, момчето дошло да те види, да ти подаде ръка. Моля тебе, мамо. Не ме занимавай с твоите църковни работи. Ники, моля те, стани! Стани, бе, момче! Осъзнай се малко, стани! Умръзна ми от тебе, стани, моля те, Ники! Остави ме. Нека не се излагаме пред момчето, стани и му обърни внимание. Моля те. Мразя ви. Теб, баща ми. Не мога да ви понасям. И защо ме мразиш, Ники? Защо не можеш да ме понесеш? Защо ли? Да. Видях баща ми с друга жена и с друго дете. Знаеш ли? Това е избора на баща ти. А моя избор сте вие. И аз правя всичко възможно вие да сте добре. Искам да ви осигуря добър живот. Но най-важното да имате Бог в живота си. А сега стани и ела да поздравиш момчето. Не искам да слушам твоите глупости. Изчез остата. Изчезни! Няма да оставя така нещата. Ива, къде си? Трябва да се видим. Зарушавам се вътре. Ела, на нашето място. Найде. Видя ли го? И ме изгони от стаята. Наистина не знам какво да правя с него. Безсилна съм. Обвиняваме с взаимоотношенията с баща му. Казва, че аз съм виновна. Наистина не знам какво става с детето. Много съм объркана. Не се притесняй, Лелю. Аз ще го наблюдавам. Ще бъда до него. А и Господ е верен на своите си. Аз ще тръгвам, защото имам среща. Ако има нещо звънкай. Благодаря ти, Алекс. Бог да те благослови. Теб. Чао. Чао. Ива?
правиш тук, бе? Ще успиш на тази пейка. От сега винаги ще спа тук. Няма как да се прибера. Ако се прибера, майка ми и баща ми ще ме прибият. Епа, от сега нататък и двамата сме тук вече. Що? Стана ли нещо? Изпокарахме се малко с майка ми. Чулата ми при теб си. Да. Разкажи, какво става? Еми пак е почна с тените църковни неща. Преди много години баща ни напусна. Има вече ново семейство. А тя вече е решила да се разведе с него. Еми ще звъня на майка ми. Ако с нея не стане, ще звъня на баща ми. Нали все пак ми е баща? Верно ли си мислиш, че това с баща ти ще подейства? Все пак, ти не го търсиш него, той не те търси теб. Ей, Мони, емо. Какво става, брат? Здрасти. Какво става? Абе, ще има парти менен. Ние ще ходим ли? Ники няма пропусне. Ще има от най-доброто. Ники няма кинти. Аз също. Ще я пропуснем. Ами, беше и Гошо. На тях съм до гуша. Много дължа. Майка ти дръпна ръчната. Абе, ти питай Гошо. Той е по-човек и ако пуснем, вземи и за нас. Еми хубаво тогава. Аз оставам. Ще звъня на майка ми, пък до вечера може да се почерпим. Ай. Ай. Чао. Чао. Ало? Мама, вкъщи ли си? Аз съм вкъщи. Ти къде си? Идвам си. Дайте по-бързо се прибирай. Чакам те. Къде си бе, мамо, къде си бе? Господи, закриви детето ми, Боже мой. А? Ники, къде ходиш бе, мамо? Ники? Мамо, дай малко пари. Нямаме една стотинка вече. И няма и да ти дам, защото много добре знам какво правиш с парите, които ти давам и с твоите приятели. Аз такъв син не съм отгледала. Срамувам се от тебе. Срамувам се от тебе. Къде ги вършиш, бе? Няма да ми даваш пари ли? Каква майка си ти? С протегната ръка на улицата ли искаш да вървя, бе? На кого говориш ти така, бе? На кого говориш ти така, бе? Погубваш се. Погубваш се. Не съм отгледала такъв син. Ръка ще покажа само към Бог! Разбра ли? Разбра ли? Спри вече, дай ми пари, защото не знам какво мога да направя. Женце, ще те заключа. Ще те заключа. Докато не дойдеш на себе си, аз ще те заключа. Престани! Бате, моля те, остави ме! Ники, моля те, остави мама. Моля те, Ники, остави я. Мамо, стига. Виждаш ли какво правиш с моя брат? Виждаш ли? Виждаш ли? Ники, какво направи, Ники? Погрижи се за брат ми! Мите, всичко е наред. Излез. Спокойно, мамо. Алекс. Ало, Стефане? Да, Къде си? на паркинга съм. Добре, да Живка ми се обади. Трябва много спешно да намерим Ники, защото не знае къде е и е много притеснена. Какво му стана, това момче? Аз знам къде се събират. Добре, аз до 2 минути ще дойда на паркинга. Айде, чакам те. Айде. Как е, братле? Аре бе, къде е това място? Сега ще го покажа, Марс. Това момче направо изкофела, си казва. Сега ще го покажа. Брат, тия са тука, Ники го нема. Сега ще оправим нещата. Къде е Ники? Ники се прибра, защото майка му. Не ме лъжи, къде е Ники? Казах ти, Ники се прибра. Говори къде е. С Пешо и Гошо. Къде са тия Пешо и Гошо? Там на онзи тунел. Айде, ще чуй.
Абе, какво става с този Ники, бе? Не ти ли дължеше някакви кинти? По 2 седмици ме бая врато само да го разкопам. Ще му разкаже град. Шестица от ауто. Гледай кой идва. Пак ли ти, бе? Пари носиш ли? Момчета, имам само това. То подиграва ли се врато? Това не покрие половината от това, което дължиш. Момчета, дайте ми. Ще ви ги върна. И без това съм ядосан. Ти ли си го ядосан? Виж да върнеш парите, разбрали? Те тук ти е място, повален и смачкан. За нищо не ставаш. Срам е, че съществуваш. Ти си провал, нищо не става от тебе. Това ти е мястото на земята. Като куче. Мамо, тати, къде сте? Какво направи с живота? Ръката си стана към Бога, ще те. Господи, ето ръката ми. Хвани я. Където е тунел? Сега тук на друго спокойно. Ама това го прибихме направо. Няма нищо, да си знае друг път без пари да не ми идва. Брат, Ники! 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 Добре ли си? Ники! Ники! Аз съм провал. Не си провал, братле. Бог те обича. Всичко ще се оправи. Не извикам ли нека? Не, закарате ми при майка ми. Как при майка ти, бе, брат? Искам си вкъщи. Помагам. Къде си, бе? Къде си, бе? Ники, мамо, какво се случило? Момчета, какво е станало? Идвайте насам, влизайте. Ники, какво е станало? Боже, детето ми, какво се е случило? Ники, какво се е случило? Боже! Ники, какво се е случило, мамо? Изобщо не изглежда добре, Леле. Да викнем ли линейка? Не, аз сега ще се оправя. Заведете го на леглото. Леко. Трябва да
Тръгваме ли? Да помогнем ли с нещо? Тръгвайте, момче. Аз ще се оправя. Ако има нещо, ни се обади. Ще се обадя непременно. Добре. Бог да ви благослови. Тръгвайте. И какво се случило, бе, мамо? Какво се случи? Не виждаш ли? Нищо не става. Не е вярно. Не е вярно. Искаш ли да се смениш? Аз ще донеса неща, за да те почистя. Боже, какво направих? Да ти помогна ли, мамо? Не, мамо, аз ще се оправя. Добре, извикай ме след малко. Мамо? Да, мамо, идвам. Как си? Я, да легнеш. И на гърба имаш. Кой го направи това? Я. Внимателно. Искаш ли вода? Къде е брат ми? Не искам да ме вижда така. Спокойно, брат, ти спи. Утре ще го изпратя при баба ти. Нищо няма да разбере. Не се притеснявай за него. Сега трябва с тебе да се справим. Кой го направи това? Виж какво ти причиниха. В какво си се забъркал? Дължа много пари, мамо. Дължи много пари за наркотици. Всичко ще изплатим. Не искам да се притесняваш. Но искам да ми обещаеш, че ще се промениш. Обещаваш? Обещавам ти, мамо. Но Бог ще ми прости ли? Ще ти прости. Бог е милостив. Милостта му трае в довека. Бог е на една ръка разстояние. Ники. Стига само да протегна ръка към него ли? Да, мамо. Ще се справим с тази битка. Всичко можем чрез оня, който ни подкрепя. Ще се справи. Люби мой стих, който го бях забравил. Ще се справим, мамо. Ще видиш. Всичко ще си дойде на място и ще бъде както преди. Ще си спомниш, мамо, колко велик Бог имаме. Мамо, докато бях долу над земята, осъзнах колко съм изгубен без Бог. Искам отново онази радост, която имах преди. Ще имаш отново. Ще си спомниш. Бог никога не остава своите си. Толкова много ми трябваше в този момент, татко. Знам и напълно те разбирам. Но ти имаш и друг баща. Бог също е баща. Към него винаги можеш да се обърнеш за помощ и подкрепа. Забравил ли си? Спомни си. Искаш ли да се обадя на приятелите и на братите и сестрите от църквата? Да. Готов ли си? Искам да протегна на заедно ръце. В един ден толкова много болка и толкова много радост. Благословена съм със син като тебе. Хайде, мамо, почини си сега. Аз ще отида да се обадя на пастора и на другите. Благославям те в името на Исус. Където е Бог, там има надежда. Там, където някога е имал болка, сега има изцеление. Никога не е късно да се върнеш у дома. Никога не е късно да позволиш на Бог да ти промени живота. Защото аз зная плановете, които имам за вас, казва Господ. Планове за мир, а не за зло, за да ви дам бъдеще и надежда.